А в парламента депутатите окончателно решиха. Райски газ няма да се продава на физически лица, независимо дали са за навършили пълнолетие. Забраната се отнася също така и за продажбата на пълнители, както и за онлайн продажба на диазотен оксид или райски газ онлайн. Какво обаче доведе до напрежение сред народните представители? Как реагираха медиците на тази новина? Запрямо включваме сега с още по тази тема. Здравей! Добър вечер. Текстовете бяха приети в пленарната зала с 105 гласа за. До момента беше разрешена продажбата на райски газ на лица над 18 години, но с промяната се въвежда забрана за продажбата на физически лица без значение от тяхната възраст. Изключение са едноличните търговци, чието предмет на дейност е продажба на райски газ на други търговци. Именно тази част от текстовете доведе до дебати в парламента, а от БСП заподозряха лобизъм и скрити интереси. Още разказваме в репортажа. През последната година публичните случаи на употреба на райски газ зачестиха. Нека да се види как този шофьор си диша балон, докато кара. Модата се разпространи сред децата. А около баловете тинейджери предизвикаха възмущението на Димитър Барбатов. Типичен пример на човек, който не знае къде се намира. Защо си извън колата? Хайде, Барбо! Защо си извън колата? Тъй като пораженията за здравето могат да са фатални. Когато вие вземете един обем от балона и напълните половината си бял дроп, вие нямате капацитет за усвояване на кислород. Според доктор Колчаков, диазотният оксид е медикамент, с който трябва да боравят само специалисти. Един нож, ако вземете в ръцете на убиеца, убийство в ръцете на хирурга е великолепно средство за спасяване на човешки живот. За да пресекат опасната мода, депутатите окончателно забраниха продажбата на райски газ на физически лица. От БСП обаче заподозряха лобистка вратичка в законопроекта, с която се позволява продажбата на юридически лица. Това не е забрана за продажба на райски газ. Това е узаконяване на продажбата на райски газ, скрит лобизъм, скрити интереси, лицемерие, че искаме да се борим с проблема. И всичко това на гърба на нашите деца. Вие деца нямате. Госпожо Нинова, ако ние не допуснем еднолични търговци, чието предмет на дейност включва продажбата на диазотен оксид райски газ, изпадаме в една ситуация, в която ще трябва в много медицински кабинети да няма възможност да се осъществяват дейности по анестезиология и интензивно лечение. От ППДБ заявиха, че единственият проблем е спазването на закона, а не самият закон. Всичките ограничения, свързани с това, че се ползва за медицински цели, че се ползва само хранително вкусовата промишленост, ги има в досегашният закон. Закона, който има, не се спазва, което е проблем не на закона, а на контролните функции. Обратно в болницата и шеговития съвет на доктор Колчаков към любителите на райския газ. Да следват медицини, да станат анестезиози. Вие ставате магьосници, факири за прилагане на средства за обезболяване. За новините на Нова. Заприян Запрянов.